съм Сани и както сте разбрали, днес ще ви покажа моите нови придобивки. Всичките са ми за училище, освен две от тях. И да, нека да започнем с тези за училище. Първите неща, които всеки има, са ето тези химикали, които са комплект. И аз най-много пиша с розовата, защото тя има повече... не мога да ви кажа. И така, ето ги. Много са хубави, много хубаво пишат. Няма да ви казвам цени или откъде съм си купувала нещата. Така, следващото нещо, което не е за училище, е този ластик, който, като си го вържиш, приличиш на клоун някакъв, който има някакъв шарен ластик. Следващото нещо, което ми е за училище, е ето това, което е блокче за рисуване и е с бели листове, не с вестникарските. И като го купих, отзад имаше едно такова, вижте, тук пише сезон 2015-2016. Следващите две неща, които са от един род, са ето тези маркери, които са много хубави. Най-много ми харесва розовия, защото е по-изкрящ. Да. Така. Следващото нещо са ето тези моливи, които са розови и жълт. И тук имат гумички. Ето тази е по-чистата, защото с тази повече работа. Така, ето това оранжево тиксо, което е много удобно и е много голямо. И последното нещо от нещата, които са... Не е последното. Така да кажем е предпоследното нещо, което е за училище, този триъгълник, който си го купих от една книжарница наблизо. Това всичките неща, които са ми от... За училище са ми тази книжарница и останаха още 3 неща и едното, което не е за училище. Така, ето тази гумичка на Зоотрополис и я спечелих от едно яйце, което братовчетката на баба ми го даде. И ето последното нещо от тези за училище е тази ножица, която е много удобна и тези тук зеленките са такива по-меки. И последното нещо, което е дреха, и не съм ви го показвала никога, защото си го купих наскоро, е този лек, който е с шарен цип. Ето вижте, много е яко. И отвътре е много топъл и е на маймунки. Ето, чакайте да го лека. Сега не си отива с дрехите. Този баба ми го подари и не знам откъде е. Ето така. Тук има едно джобче, де пише М. И отвътре е много меко това джобче. И да, на мен ми харесва. И ето ги маймунките. И надявам се клипа да ви хареса, ако така го харесате и се абонирайте. Долу в описанието ще има откъде съм си ги купила и нещата колко са стрували. Не знам дали ще пише колко са стрували. Чао хора и ще се видим скоро. Забравих да ви кажа, съжалявам, че не снимам вече толкова често клипове, просто матурите и всичко и ме напрягат много. Айде, чао!